Истинските герои са тези, които са уверени в успеха. Ние само им помагаме. Unicredit Bulbank. Как си? Добре съм. Пристига ти останали. Ама не, искам да ти кажа, че... Иска да е Наталия. О, здравей, Вили. Тръпни, кога се дойде до година, че стане ама първи клас. Чакаме, чакаме как... Баща е учила тук, батко и тя ще учи как. Искам да се възползват децата от това, което съм направила. Да се чувстват добре и в бъдеще. Искам те, мои ученици, които сега идват, да си водя децата един ден тук, да им показват, да имат спомени, да кажат, това сме правили тук, тук сме рисували, тук сме ваяли глина, тук сме спортували, качвали сме стената, в този вир сме се гмуркали. Трябва да имат спомени, от които не се срамува да ги разказват на децата си. И много сериозно работя в тая насок. Истинските герои са тези, които са уверени в успеха. Ние само им помагаме. Unicredit Bulbank.